Така, днес ще нарушим малко традицията и вместо шеф Петров да ме води някъде, аз ще го доведа на едно много хубаво място. Какво е това място? На какво друго място аз мога да те доведа, освен на сладкишница? Какво представлява точно тази здравословна биосладкишница? Сега ще ни разкаже нашата колежка и домакиня Вяра Петрова. Приятно ми е. Здравейте, Супер. добре дошли Здравей. в нашето здравословно местенце. Разкошно място. Аз Радвам винаги съм се съмнявал малко, че Яна действително ще ни доведе на такова место, където има Защо? шоколадче, където има такива приятни неща. Ама Защото Яна, аз се храня изключително нездравословно. сега ще ти поправим грешката. Аз знам, че си хапваш доста нездравословни неща. Но сега ще те научиш, ще видиш колко бързо можеш да ги приготвяш дори и вкъщи. А нямам търпение да ни разкажеш какво точно ще приготвим. Ще приготвим едни тарталети с крем кашу. Те са сурови, не изискват печене, нищо не трябва. И една сурова торта авокадо. Авокадо. Така и аз предлагам вие да влезнете, да се пуснете в тази здравословна ванхалия. Аз да ви изчакам тук и да ви журирам на живо. И да видим дали ще успеем да победим моят шоколадов глад. Да видим какво шоколадов глад. Ти ще кажеш. Добре. Къде да седна? Аз тук. Заповядай тук. Приготвила съм, Боже. ако искаш, Това е един като Алиса в страхотен страната чай. на чудесата. За теб шоколадов с... Добре. Шоколадов чай. Вече сме в кухнята и ще започнем да приготвяме тарталетите, нали така? Първо тарталети. Да. За блата ни трябват бадеми, които предварително съм смелила, за да не се бавим. Да. В блендер, вкъщи, обикновени бадеми, ненакиснати. Така, форми. Това са около 120-150 грама бадеми. Да. Това са 5 броя форми, 5 броя форми. които са обезкостени, без костилката. Без костилки. И кокосово масло, което съм оставила лекичко Да се да се втечняват. Изключително важно е кокосовото масло, тъй като това е суров десерт. Или трябва да разполагате с термометър готварски, но ако нямате, просто то се разтапя на водна баня. На водна баня. А каква температура? Ако имаме термометър? Ако имаме 35,8 градуса, до тогава е сурово, така се води. Така се счита, че Максимум тогава е до да. 40 градуса. Ако вече натам десерта не е суров. Добре. И така, това кашу ще ни трябва, сега го накисваме, защото то ще ни трябва за крема на тарталетите. За крема, да? И кашуто трябва да е накиснато. Хубаво е 2 часа. По принцип предварително, да, това ще да Предварително. питам. И водата, доколкото виждам, така е топла. Леко топла, Леко топла, да. за да се активизира, нали, ядката, да е по-лесно смилаема за нашия организъм, защото кашуто е сурово. Искаш ли ти да изсипваш? Искам, да. Изсипвай първо брашното. Всичко. Да. Добре, изсипваме го. Така. Така. Искаш ли да ти дам една Да, ако може. лъжичка? С една лъжичка. Ето. Все пак бадемите, като се смелят, стават леко. Така. Малко има. Готово е. Сега сложи формите. Слагаме формите. И с тях ще си помогнем с една лъжичка. Ето. Няма да сложим никакъв подсладител, Никакъв. защото формите са много сладки. И по принцип аз лично избягвам, когато приготвям десерти, да слагам допълнителна захар или подсладител в блатовете с форми, защото се получава доста натрапчив вкус. Да. Сега какво Сега. друго правим? Кокосовото масло. А трябва ли нещо за разбъркване? Или с... как се прави? Ръчички. С ръчички. О, добре. Измихме се преди това, Да, измихме така се. че можеш да почваш да месиш. Сега ще ти сложа около 15 мл е ориентировачно, но сега ще видим как ще стане като текстура. Най-вероятно ще трябва да сложим още малко. Започваме ли? Почвай, ти ще видиш всяка форма трябва да е в... Не, трябва да са разкъсани. Трябва... Аха. Силно и тоест- смело Ясно, бъркай добре. като тесто. Разбрах. Ще видиш как се получава просто тесто. Да. Да. Мисля, че е достатъчно. За да не стане пък иначе много мазно. Да, иначе става мазно. А пък и шефа все пак ще го опитва. Готово. Мисля, че е готово. Сега си взимаме тарталетите. Използвам силиконови, защото Силиконови. по-лесно се махат след това. Ние трябва да го сложим в хладилника да стегне. И по-лесно е така.
нали, за непрофесионалисти. Да, се разбира се. маха И аз си ползвам вкъщи такива Вида? формички. И Сега слагаш, това количество е супер, да. достатъчно е. И за да ти е по-лесно, аз ще ти покажа. Я ми покажи. Ти като по-така професионалист. Правила съм ги повече, да. по-опитна. И вкъщи много се харесват. И малката ми дъщеря ги обожава. Аз всъщност ще издам тайна, че аз съм ги опитвала и са много вкусни. И беше една от първите. Виж как ще ти е по-лесно. Трябва да се получи като легалце. Като легалце. С палеца натискаш. Хубаво е да не стават много дебели отдолу. Да. Хайде да ги сложим да стегнат. Да стегнат, докато ние си направим кремчето. Ето тук. В обикновен домашен хладилник може да им отнеме час-два. Около час-два трябва да стегнат, преди да ги напълним с кремчето. Да. Сега имаме един специален клиент. Виждали сте Яна като готвачка, но сега ще видя като сервитьорка. Внимание! Яна, има един специален клиент, иска една шоколадова тортичка. Да, вече съм я отрязала. Отрязала ли си я? Айде, ела да видиш сега за кой е. Това е Рафи. За него ли е шоколадовата торта? Значи, много добър избор. Много И освен благодаря. мен, значи има и други любители на шоколада. Аз съм пристрастен към шоколада. Не съм любител, направо пристрастен. Тук, между другото, ям основно всичко, което е с шоколада, защото някакси има много странен вкус, много приятен. Я ни кажи, шоколада помага ли за добрия глас? Честно казвам, не знам, може би те трябва тук да кажат дали ще попеят, ако ядат шоколад. Аз мисля, че преди всичко е за страстта на пеенето. Може да. Може би да, шоколада, да. Може би за това. Това прекрасно място. Прекрасно е и наистина, може би едно от малкото места, където може да се яде точно такава веган кухня. Така, за крема. За крема трябват около 100 грама накиснато кашу. Накиснато кашу, как ще го измерим? С шашката или на везната. има на везната? Чакай така. Чакай да го нулираме. Да го нулираме и сега да изсипваме. Само, че трябва много внимателно, тъй като аз съм доста неопитна. 120 грама. Сега колко са? 110. 110, служи още малко, за да го захапе блендера. И 20. Още. Така. Стига толкова? Да, стига. Готово. Сложихме кашу, сурово кашу. Така, трябва остави го там, защото ще слагаме и захар ще слагаме. Захар, кафява захар, около 100 грама. Около 100 грама, пак с ето това нещо. Ако искаш, можем да го нулираме просто, за да ти е по-лесно. 110 грама. Да. И сега сме само на 30. И колко каза и 10? 110. Гледам да съм, ето, точно съм. 110. Да, и така като гледам, за да може блендера да го захапе по-добре, ще сложим още малко кашу, а пък като ни остане кремче, ще си го хапнем. Да, абсолютно. Колко още да сложа? Служи, аз ще ти кажа така на око. Добре. Няколко лъжички още. Да, още малко. Хайде, още малко. Така. Добре. Стига толкова и сега тук ще сложим кокосово масло. Пак не трябва да го измерваме тук. Хубаво е, да, около 80 милилитра. Чакайте го се. Пак да го нулираме. Хайде да си го нулираме. Колко сега? Около 80 милилитра, може и по-малко, за да не стане много мазен. Винаги можем да добавим. Така. Оставям миксирането на теб. Добре. Просто блендер. Мисля, че е вече готов. И сега дойде време да напълним тарталетките с крема. Така. Те вече са стегнали. Ето, виж, трябва отлепят се много добре. Трябва така да се отлепят. Трябва хубаво да се отлепят, защото... леко да не ги щупя. Не, ето. Това съм способна. На какво ли не.
Бързо можеш да си поправиш грешката, виж. Хоп. Видя ли? Сега като за първи път. Така. Нищо. С първи път става. Ето втората вече ще ми е по-успешна. Няма какво да Направя сгрешиш десетина. с тези силиконови формички и стегнал плат. А те могат да се правят Работата и в хартиени формички, нали? Ами, Или да става толкова добре? става толкова добре. Предпочитам силиконовите. Аз ли или ти? Аз Ако ще ти искаш покажа. За да ми покажеш, за да не стане проблем. Ще станат екстравагантни. Да. Хубаво ги пълним. Разкошно изглежда. Ще. Работата е да вдигнеш, да спреш крема, когато поша ти е още тук. Защото преди ги правех с едни такива големи Върхове. Оп, може още обаче тук. Супер! Нека да има. Нека да има кремчета. Много хубаво изглеждат. Искаш ли да пробваш? Ами хайде да пробвам едно. Добре. Едно пък, ако не ти се стане, получи, аз ще ги довърша, а ти ще си тренираш. Я виж сега така. Може Или още. Натисни още. Така. Да смачкаш крема И още навсякъде. малко. Още. Хайде още малко. така. Добре. Не е толкова зле. Мини тортички. Мини тортички, да. Ма ти бързо Даже влизаш и в час. Как? Аз че имам опит. Ти имаш опит толкова, Да, че... и сега какво ще ги украсяваме? Сушени смокини, Да. стафиди, червени боровинки и годжи И бери. годжи бери. Добре. И сега какво? Има ли някакъв начин или слагаме Не, няма. по-малко, както ми харесва? Както ни харесва. Добре. Аз лично винаги слагам така отгоре, кръстосвам. И кръстосваш отгоре. Просто така ми смокинките. изглежда много приятно, да. Айде ще им сложим. Страни така. слагам годжи бери, за да стане Много приятно. като таралещата. Да. Нашите тарталети вече са готови и ще ги сложим още малко да се охладят. Да стегнат заедно като текстури. Тарталетите вече са готови и сега ще изненадаме шеф Петров. Изненада! Ето, нашите тарталети са готови. Заповядай да ти е сладко. Заповядайте и вие. Харесва ли ти как изглеждат поне? Прекрасно. Яна... Прекрасно. Трябва да ви кажа една тайна аз, че не издържах и си взех малко орехова торта. Взех си едно тирамису, където го правите само с тофу. Да, и харесаха ли? Божествени работи. А после аз съм била пристрастена към сладко. Това е. Което искаш, Което искам. което си Я да избереш, видя това. всички са еднакви. Чакай, така направо. Искаш ли да си го оставиш в чиника или... Знаеш ли как приемам този вид кухня? Нещо като изгрева на кулинарията, когато сме се хранили нездравословно. Това е един нов начин, който почваме да се храниме с по-голяма мисъл за нашето тяло. И въпреки всичко почваме да откриваме тези нови вкусове. Аз приветствам такива начинания и си мисля, че такива неща трябва да съществуват и трябва да бъдат подкрепени от вас, драги зрители, защото те наистина са много полезни, защото вие трябва да помогнете на тези хора да се развиват. Те го правят с толкова много любов. Не са в никакъв случай комерциални, не са от тези хора, които са дошли, отворили са гараж, сложили са една кафе машина и искат да вземат парите ви. Това наистина е направено с много любов. Значи да разбирам, че мястото, на което те доведох днес, ти харесва. Е уникално. Уникално толкова. Значи много се радвам и заради това, щом е уникално, ще ти направим още една уникална рецепта – торта авокадо. Авокадо обичам по всякакъв начин, трябва да ви кажа, и се надявам, че ще бъде хубаво. Ами ние отиваме в кухнята да приготвяме тортата авокадо, обаче нашите зрители ще видят рецептата следващия петък, защото ще ни отнеме още доста време да я направим. Всъщност тя е лесна, но ние няма да имаме време тази сутрин да я направим. Да, така че следващия петък торта авокадо. Чао!